Ето така, защото Аллах е самата истина. Със сигурност Той възкресява мъртвите и определено Той е всемогъщия. Този, който държи всичко под своята власт със силата си. Със сигурност, че часът на възкресението ще дойде, в това няма никакво съмнение. И разбира се, Аллах тези, които се намират в гробовете, отново ще ги възкреси. Сред хората има такива, които спорят за Аллах без знание, без напътствие и без озаряваща книга. Да отклонява хората от пътя на Аллах, като се извива врата, в гордост и величие, и се опитва да спори за Аллах. За него има унижение в този свят, а в деня на възкресението ще му се даде да вкуси изгарящото мъчение. Тогава му се казва: това наказание, което срещаш днес, е заради делата, извършени от твоите собствени ръце в този свят, защото Аллах никога не е несправедлив към своите раби.